Здравей. Здравей, добре дошъл. Да, имаш много хубав апартамент. Благодаря. Много интересно място в София. Да, нека не споделяме тая Да. част с хората. Но съм изненадан приятно. Особено нещата, които хората не виждат, е, че в апартамента има едни стари керамични печки, които са доста уникални и красиви. Три на брой. И нямат махане. Но са работещи. Тоест, ако тук искам зимата да си паля с дърва, никакъв проблем да си карам цяла зима на дърва. Тебе някой пускал ли си? Не, обаче планирам тази зима да ги тествам. За кеф. Да. Да, аз съм виждал такива само в чужбина. Точно такива керамични, големи. И хората ги ползваха, което беше интересно. То как да не го ползваш? Там в Норвегия студено се ползва такива неща. Добре, аз реално те познавам от общи познати от такива неща, но никога не съм си говорил с теб и не ти знам много историята. Та, ще се радвам да ми кажеш как помниш ли кога се събуди духовно, как, защо? Ами, то беше на етапи. В смисъл, аз съм минавала през, може би, десетки духовни пробуждания, не е само едно. И просто всеки път е много по-голямо и много по-експанзивно, не знам, разширяващо мирогледа и много по-дълбоко. И след това не можеш да си затвориш очите за много повече неща. В смисъл, примерно на първото духовно пробуждане експлорвах, или как да, не знам на английски дали е окей да говоря по-български, по-английски. Няма окей и не окей, според мен. Аз също използвам доста думи, не ми е приятно, искам да мога на български, но аз лично не мога. Аз съм живяла и в Щатите и ми е още по-трудно. Но да, общо взето, през първото ми духовно пробуждане, след това много психология, изследвах собствената си психология и вече отминал последното ми духовно пробуждане, защото те, пак казвам, бяха на етапи. Последното беше нещо, от което няма връщане вече и по-скоро реших да мина от другата страна, да помагам на хората, да се свържа повече с някакъв вид лечителства, да разглеждам концепции, които са много духовни, да ги представям на хората. Съответно, избрах да съм дарма коуч, което духовен коуч, и да помагам на хората да се свържат с тяхната мисия на душата, която е всепроменяща се, но все пак има едно равнище, което трябва да се достигне на свързаност. Това избрах да правя. Завърших рейки курсове, сега се обучавам и за инструктор по дишане, записах се на хипнотерапия да правя и в смисъл просто в един момент аз си намерих моята мисия и аз се свързах супер дълбоко с моята душа и тя ръководи вече живота ми и който резонира с това нещо и иска да разбере как, вече идва при мен и оттам нататък минаваме през един процес, който е много по-лек, отколкото аз го преодолях и преживях, защото аз бях самичка. И така, това ми е накратко историята, иначе то много години, в смисъл много подробности, Това е накратичко. Иначе знам, че имаме общи неща с тебе, че и ти си минал някакво трансформативно преживяване с тялото си. Това съм го забелязала, аз също имах такова. Да, само че моето беше свързано с здравето ми, имах много проблеми с здравето, бях изгърбена, тук раменете ми бяха затворени и сега все още се лекувам, но много по-добре от преди. И така, това е едно от общите неща, които съм забелязала. Да, при мен точно така стана. Реално бях така събуден за много неща
но не духовни, по-скоро така как работи системата, как това не е честно и как сме едни такива като овце. Бях гледал един филм, който се казва Zeitgeist. Още примерно 6-7 клас, така много ми повлия. Но когато отслабнах килограмите, направо нещо се промени и не бях готов за това. И бях малко така, не ми беше много готов. Защото се чувствах друг човек, не бях себе си. Отделно, че загубих много кила и това доведе до една така несигурност, защото преди си тежах на мястото, после станах някакъв skinny guy. Това не е ли било целенасочено? Да, аз исках да отслабна, но не бях готов за резултата. Да, знам какво имаш предвид, да го изпитам, нали. Аз искам да изглеждам ето така, да си правя dreamboard и слагам някакви хора с плочки. Обаче, когато наистина се случи, много е така шокиращо. Много неща ми се случиха. Рестартираха ми се и тия вкусовите рецептори. И после, примерно, аз съм правил някакви диети, примерно, да кажем 4-5 месеца и съм свалил всички тия кила и съм ходил на фитнес. И изведнъж си викам, днеска ще читваме. И отивам да ям това, което много обичам. Примерно, няма значение какво е. И го ям и то въобще няма вкус на това, което очакваш. Защото си толкова се изчистил. Вече си съзнателен за това какво... Да, и това е едно мазно, викам, какво става, защото аз помня какво ядох, точно помня този експириенс, отивах в някакъв обикновен. И аз живеех 10 години в щата и отивам на такъв пица съб, wings и такова, и си взимам чизстейк. Обаче аз обичах chicken cheesesteak и с там American cheese. И това нещо при много ми беше вкусно. И сега го ям и искам да ми е вкусно и едно такова чувство отвътре, къде на яд, сега ям го, читвам, не ми е вкусно. И помня този момент. Но тогава още не бях много така духовен, обаче направих една лимонада. Master Cleanse, чува ли си? Master Cleanse е много интересно. Това е някаква древна тибетска диета, която я правят, когато отидат в пещерите за дълго време, защото не могат да занесат много храна с тях, за такива, хора, които все още не са, да кажем, слънцеяди и прана бретерианс. Да. Те си някакви монаси, които медитират по много и са отидат за дълги периоди и се прави биолимон. Важно е да е чист лимон и водата да е чиста. Се слага, да кажем, ако е шише от половин литър, ще сложиш, това ще са 2 дози по 250 мл. Тоест, че ще сложиш вътре 2 лъжички сок от биолимон, ще сложиш 2 лъжички чайни, всъщност, извинявайте, суперни лъжици са, ще сложиш 2 лъжици кленов сироп. Като кленов сироп трябва да е от този Grade B, който е най-чистият. Той е абсолютно нерафиниран, директно тия от Канада, био и така нататък. И се слагам една щипка каен червен пипер. Защото той помага за някакво възпаление в червата и някакви такива неща. И това нещо го пиеш само него единствено. Сутрин пиеш чай, вечер пиеш разхлабителен чай, сутрин пиеш вода с морска сол, за да се прочистваш. И минимума на това нещо, защото ако го правиш, трябва да направиш минимум 14 дни. Тип не си заслужава само да го правиш за 7. И се вкарваш в кетоза и пиеш нещо високо калорично и се чувстваш много добре. И това за мен е най-бруталното нещо, което някога съм правил. Защото съм правил много неща, но от духовна гледна точка това най-много ме обогатило. Постенето. Вау! Да, в смисъл няма медитиране всеки ден, става нарано, ведени потапяния, медицини, индиански церемонии. Какво се сетиш? Аз сега ходих и на Vision Quest последно, не знам дали знаеш какво е, но така по-екстремно е. И пак е на тема постене, но е така много кратко. Като постиш толкова дълго време, 14 дни, се случват някакви страхотни процеси и най-вече издигане на вибрацията. И се усеща много. Мислите ти се променят. Да. Почваш да мислиш много чисто и много, не знам дали как да го обясна, ставаш друг човек. Просто си много възвишени, чисти мисли и действаш. Да дам пример. Замисляш се
за всяко малко нещо от сорта на тази вода, която пие, откъде идва. Сигурен съм за източника й. Чакай малко, аз се мия и с някакви сапуни и шампуани. Те влизат в кожата ми. Това отива в канала. Къде отива след това? Тези пречиствателни станции има ли такива въобще или се влива някъде и се разрежда с вода и после отива в природата? Аз по този повод всъщност много си гледам тия неща и реално аз основно съм веган и вкъщи, в смисъл, наричам се home vegan, защото извън вкъщи, нали, като си поръчвам нещо, може и вегетарианско да си поръчам. Дори ми се е случвало понякога, нали, и месо, риба, примерно, да си поръчам, но когато става въпрос за козметика, за вода, за храна, в къщи какво влиза, винаги е био, винаги е откъде е произхода и това винаги ми е било много важно, включително дори праха ми за пране и омекотителя ми едното е направено от кокос, другото сега не мога да се какво е направено, но пак са такива, които когато се вливат в канала да не замърсяват всъщност. И аз много държа на тия неща, така че много добре те разбирам. И това е всъщност преди всичките ми тия духовни пробуждания. Аз винаги съм била много свързана с природата и винаги съм се старала тия неща да ги внимавам много и, нали, да съм еко, био. Дори съм пробвала Zero Waste да съм, но не винаги ми се получава, просто защото прекалено бързо всичко се случва и това с Zero Waste наистина трябва да имаш някакво пространство и на рутина и спокойствие, което все едно да можеш да ги наредиш всичките тия неща и може би един ден ще стане и това, нали, но за момента съм Zero Waste ентусиаст и примерно вместо с гъби, с едни четки си мия чиниите и разни такива неща и е много готино реално, защото всичко остава всъщност по-красиво, нали, ти забелязваш вкъщи колко е готино, но всъщност това е отчасти, защото аз много устойчиво гледам да правя нещата и точно, нали, особено за тия неща, свързани с покъщнината, да са много природосъобразни всъщност. Абсолютно съгласен. Аз съм забелязал, че тези неща реално не така да се чувстваш добре и ти е по-леко на душата, защото когато ставаш съзнателен, ти вече не мога да се някакси да си затваряш очите към тия неща. Не може, да. И като направиш нещо, просто ти тежи ти. Не мога да го отблъскаш. По-трудно става бягането. Защото ако се замислиш несъбудените хора, които не са масата и повечето, те реално много лесно избягват от всичко. Нали, примерно казват, това е така, това е аз така го правя, аз съм такъв човек. Нали. Реално, аз спомням така, както говорих моите йога класове преди години. Точно това се опитах да обясня в моя йога клас е, че можеш да се промениш и зависи от теб. Можеш да бъдеш който искаш човек. Аз между другото по този повед напоследък размишлявах, че съзнанието е като останалите мускули. Колкото повече работиш със съзнанието, нали, четеш, медитираш, търсиш мъдрост в природата, в учители, в всякакви видове неща и си тренираш съзнанието, то толкова повече просто се разширява и буквално като поредната част от съществуването ни, която трябва да развиваме точно като мускул, нали? Точно фитнес за съзнанието по някакъв начин трябва да си създадем, защото проблема е, че както не знам, нали, дали е проблем, но със сигурност има някакво огромно разминаване, както ти каза. Просто, нали, има хора, които ходят на фитнес и такива, които не ходят. И аз вече съм била и от двете страни. И като не ходих на фитнес, ми беше много тежко, аз бях тотално не свързана, в ума ми бях много умна, много готина, прекрасна, обаче всъщност в тялото ми се чувствах отвратително, емоциите ми бяха тотално леш. И когато започнах да интегрирам всъщност съзнанието си с тялото си, осъзнах всъщност как може да се живее живота. Колко по-лесно може да се случват нещата. Без толкова много усилия, без толкова много страдание. Мисля, даже няма страдание изобщо, просто защото нещата се случват много естествено, когато човек се чувства добре, холистично, нали, цялостно добре, когато се чувства.
нещата просто се случват естествено. Аз го наричам inflow, на български в потока. Влизаш в един поток, където всички са едно и просто нещата се случват естествено, не както примерно ние си говорим, нали? Защото и двамата сме на някакво подобно ниво на себеусещане и съзнание. И просто говорим си и хоп, в момента записваме, нали, и правим някакви неща интересни. И това на мен ми е целият живот вече. В смисъл, обсъждам с хората някакви неща и нещата се случват лесно. С хората, които са в този поток. Да. Отделно от това се случва, аз наблюдавам също при мен подобни неща, че нещата стават все по-лесно и по-лесно. Нали, говорим нещо от сорта на манифестиране, както се казва. Просто всичко се манифестира по-лесно. И забелязвам, че това, така като чета напред-назад, е благодарение на планетата, че се издига вибрацията и всичко става вече по-лесно. Дори са при малко заседнахме темата за слънцеяди, Бретерианс, и има една приятелка, която вчера бях с нея и тя доста така натиска в тази посока. И като четеш за такива слънцеяди, за такива семинари, на които мога да отидеш да се научиш, точно това обясняват. Обясняват, че в момента вибрацията на планетата се е издигнала до такава степен, че вече това става много, много по-лесно. Ако преди е можел да станеш слънцеяд, сега още по-лесно за човек. И реално те казват, че отнемат 10 дни. 10 дни, специална диета, там заедни такива медитации, които са всички заедно. И след това 3 месеца ти е доста тежко и тялото свиква и почваш да си връщаш и мускулната маса. И така. Тоест 3 месеца ще изглеждаш, се едно умираш. Си имаш голям тест, защото те и не пият вода. Ами да, аз честно казвам мисля, че всичко е възможно и нямам ограничения от към това дали е възможно или не. Защото със сигурност, примерно, бих предположила, че други цивилизации са го правили това или го правят в момента, но специално аз съм мисля, че съм дошла на Земята за да се храня и това ми е нещо супер любимо, обичам всякакви неща да си ям и честно казвам, в смисъл знам за положителните ефекти на фастинга и така нататък и дори практикувам някакви часови диапазони понякога. Обаче просто моята гледна точка специално за мен е този мозък трябва да се храни от нещо и наистина много обичам храната, много обичам да готвя и тази тематика с гладуването и Vision Quest в момента, може би някой ден ще се отворя повече за личен експириенс в тази посока, обаче на този етап просто толкова съм далече от това и просто не съм готова за това да гладувам все още. Има и друго. Така, като съм бил във връзки, наблюдавам, жената е доста различна от мъжа като същество. Да. И не тези по-екстремните, по-тежките неща, като Vision Quest, такова, според мен е странно жена да ходи да ги прави, макар че има жени и се наблюдава и това, но дори в индианската култура жената се смята, че тя дава жертва с нейния лунен цикъл и това е сметнато за достатъчно. Тоест, примерно, когато се ходи на темаскал или нещо този сорт, нали, там жертваме по някакъв начин тялото си, егото си, смиряваме се, клякаме, навеждаме глава. Там предаваш се в някакви моменти на твърде топло или не си ял вече и пил вода четвърти ден. Но те смятат, че жената няма нужда да прави това нещо, защото тя дава жертва всеки месец, без пропуск. Ами според мен аз вярвам в това да жената да прави това, което жената иска. Не вярвам в това какво трябва да прави една жена и какво не трябва да прави. Всяка жена си е специална и всяка жена може да си прецени какво иска да прави. Аз лично не бих се подлагала на екстремни практики и съм на същото осено на това, което ти казваш, нали? Мисля, че на жените им е достатъчно трудно. Или поне лично на мен аз се чувствам, че правя достатъчно, нали, в това, за да не се подлагам на такива екстремни. Просто аз съм хиперчувствителна, на мен не ми трябва нещо екстремно, за да ми се светне лампичката вътре, че нещо, нали, да погледна, да разбера.
Но все пак, нали, не можеш да забраниш на една жена да прави, да преживява някакви неща и това е душа извън тялото, нали, жените са души всъщност, както всички останали, като там няма пол и всъщност каквото сметне, нали, една душа, че трябва да преживее, според мен трябва да си е абсолютно окей с това и всеки може да си прави каквото си иска общо взето на тия експириенси. Просто лично за мен аз не съм екстремен човек просто. И не гледам, нямам нужда наистина от екстремни преживявания, за да си пробуждам съзнанието. Аз мисля, че като медитирам, за съжаление при мен и през болката много е минало, през то се казва болезненото тяло, pain body. Болковото тяло, да. И при мен го имаше това много, защото нали, аз се пробудих всъщност. Аз ходих на Айласка, вече не го крия това, не ми пука, кой какво мисли. Аз имам момент, когато си крила, че си ходила на Айласка. Ами не, че съм крила, но не съм така го заявявала отворено, обаче сега в смисъл хората ходят на Айласка и това е. В смисъл това е, хората ходят на Айласка. И това е много често срещано вече. На мен всичките ми познати вече са ходили и приятели. И там всъщност аз се събудих, най-мощното ми пробуждане беше там. И всъщност аз осъзнах, че съм си изоставила тялото и че изобщо никога не съм се грижила за това тяло и просто все едно съм го оставила и така, все едно нищо, разбираш, и нито съм спортувала някога, мене в главата ми беше, аз не съм спортен човек, не знам си какво бях тръгнала, нещо йога правя един път седмично и това ми беше, нали? Но то беше крайно недостатъчно и всъщност аз не можех да дишам, диафрагмата ми беше заключена, то бяха едни кармични цикли, такова страшно много болка от миналата година до сега. И през пускането на болката, всъщност аз преминах през толкова много измерения на тая болка, защото тая болка не идва, много често тя не идваше от мен, нали? Имаше някои мои неща, но имаше много алтернативни вселени, животи, такива на поколенията, травми, разни такива неща. Просто аз превъртях някаква игра, дето изобщо не съм знаела, че съществува и това всичкото беше през болката, защото това беше единствения начин, според мен, през тая болка на тялото да премина през това пътуване, защото аз толкова ми липсваше дисциплина и всъщност това наблюдавах в себе си, че аз просто трябва да ме боли, за да седна, да медитирам, да разбера откъде идва и така нататък, тъй като просто ми липсваше всяка вид дисциплина. Аз ставам и правя каквото си искам, нали, по цял ден. В смисъл доста хаотично действах в живота си, нямах структура. И всъщност това пътуване ми даде структура и ми даде, нали, всяка сутрин да стана да медитирам, защото аз, нали, ти казах, миналата година минавам през Айласка и изведнъж се събуждам в това тяло и то почва да ме боли и трябва всяко едно нещо малко да адресирам и това е чрез най-вече медитация. Всъщност аз си отпришвам някакви болки, то плаках много, много плачене. Последните няколко месеца се научих да крещя. Много съм горда за себе си. И всъщност чрез освобождаването на всичките тия емоции, които, нали, пак казвам, те някои не бяха мои, което е най-странното, нали, да ми преминават през тебе предците ти, някакви физиономии да правиш. И тези физиономии са на хора от предишни поколения и те имат нужда от вниманието. Разбираш ли? Защото ако един човек е забравен от поколението, само един, ти му преживяваш по някакъв начин кармата и проблема. И това, нали, 7 поколения назад. И знам, че звучи много странно на някои хора, звучи супер нереалистично, обаче докато не го изпиташ, просто няма как да разбереш за какво става въпрос. И тялото, каква машина е, какво съдържа просто, и ДНК-то ни какво съдържа, то е доказано научно. Най-смешното е, че според мен доста от хората
са забравили да следят науката и седат на наука, която е примерно от преди 5-10 години, а тя последните 5-10 години започна да се апдейтва и да е наравно с духовността, квантовата физика, нали, всичките тия неща започват, нали, да се интегрират с духовността. И най-после всъщност ти може да погледнеш, научно е доказано, че медитацията, йогата, нали, дихателните практики, това, че слънцето да си свързан с природата, всичко това е интегрално за здравето ти, нали, много важно, есенциално е за здравето ти. И дори са доказали, че травмата е през поколенията заключена в ДНК-то. Дори имат такова доказателство в науката. И въпреки това хората още не вярват, но те просто не са запознати. Те не изследват психология, не изследват най-модерните изследвания и просто си живеят в тяхната кутийка, което е окей. То в един момент ще достигне до всички. Но въпросът е хората да се отворят към това, да прогледнат, нали, и да се поинтересуват, за да може те самите да са по-добри. Аз това чувствам, нали, че някакси те се страхуват от тия неща. Хората се страхуват от болка, хората се страхуват от тия магически неща. Как може, нали, предишни поколения да влияят? Това се е случило преди много години. Разни такива неща, нали, като най-голямата тема табу за регресиите и миналите животи, това хората като го чуят, пък съвсем дори някои духовни хора са някаква, аз не вярвам в това, нали, защото има само тук и сега. Но реално тук и сега е всичко, не е само, нали, този апартамент тук и сега си ти. Ние сигурно в момента играем на много различни нива, нали, си говорим. Да, то е безкрайно тук и сега. Това сигурно си видял някакви такива неща, като си била на церемонии, с ayahuasca и такова. Поне аз такива някакви усещания имам. Точно за този Infinite, то не е пъзъл, то е една просто мрежа от съществуване, която е тук и сега, всичкото това. Да. Аз знам, че ти много се интересуваш и от езика и това за мен е едно от най-интересните неща. Всъщност съм стигнала до заключението, че всичко е всичко. Всичко е комуникация, всичко е съзнание, всичко е Бог, всичко е изкуство, всичко е танц, всичко е музика, всичко е вибрация, разбираш ли, всичко е всичко, да. И това за мен беше най-голямото осъзнаване, всъщност, че всичко е всичко. И тия думи, те са просто различна призма, през която да гледаш всичкото. Различно измерение. Всеки един от нас, всяко едно същество е буквално гледа едно и също нещо през различна призма. Да, всичко е енергия. Аз много често се опитвам да си представя как една муха вижда света или едно растение. И така в медитация мисля за такива някакви неща и доста интересно да си представя човек. Дори много силни моменти съм имал в медитация, където просто чувам звук надалече и съм толкова в медитацията, т.е. какво имам предвид, като казвам толкова в медитацията, толкова се е забавило цялото това конструиране на тази магическа реалност, като тя е някаква вид холограма, казват някой или нещо такова, но толкова много съм я забавил, че когато чуя звука, усещам и то не е виждане, то е много като виждане, но усещане вътрешно, как вибрациите се едно идват от това нещо и влизат в ушната ми, нали, там канал, за да може да се възпреде. Защото реално, не знам дали си чувала това нещо, но има само в физически план, има само едно усещане и то е докосването. Нали, казваме, че имаме сетива и казваме, имаш сетива виждане, мирис, вкус, но какво е вкуса? Вкуса, примерно, е нещо, което докосва твоите рецептори за вкус. Mm-hmm. Зрението също е фотона, който се отблъсква, докосва зеницата ти. Да. Звукът все е докосване. Да. Това го гледах преди доста години от един, не знам ти кажа, че живея в Щатите, не знам дали си чула за така наречените 5%ers. Това са черни хора, смисъл такива афроамериканци, които държат тези древни знания, така, илюминатски, масонски и така нататък. И те наричат себе си
това е процент, 5%, защото смятат, че са 5% от населението, което знае за тия неща и се опитват да го обогатят и се опитват да правят хубави неща. И беше някаква лекция на един такъв човек. И Ерика Баду също, ако си чула. Да, разбира се. Тя е доста готина и я харесвам отдавна. Защото аз живеех в Балтимор и там са повече така черни и затова се сблъсквах с тази страна на нещата. Между другото, аз бих казала чернокожи, е просто моя начин на изразяване. Аз не внимавам много с такива неща. Аз ги обичам и съм живял с тях 6 години в Балтимор. И със секретарант, един приятел Майк, който още ми пише в Фейсбук и не знам как е политически коректното, но те на мен не ми се обиждаха и никога да кажа. В смисъл, с него си говорим, нега. Така че са някой друг бял да ми дойде да ми каже на мен, аз как да викам на моят черен приятел, вече малко странно. Да. Аз гледах такова едно видео, където един човек се облече като мексиканец, като на майтап, с изкуствени мустаци, пончо и шапка и почна да ходи да говори на хората по улицата такъв, сега не мога да кажа точно какво говореше, но някакви такива с мексикански акцент. Някакви такива неща и всички хора възкликнаха от сорта на не мислиш, че това е доста офенсив и такова към тяхната култура и при който и той заставаше, нали, всеки възкликваше така и това бяха бели хора, чернокожи хора, всякакви такива хора от Америка. И после същия човек по същия начин облечен отиде в Мексико. И всички му се кефаха. Вика, добре, не виждате ли това като обиждам? Не ви ли обиждам по този начин, че се вигава с вашето клише, и те такива, но... И смисъл, виж как се получава едно малко като промивка на населението, кое да толерираме, кое да не толерираме. Това със сигурност го виждам, да, и пак е някакво такова, за какво се хванеш, за какво се обидиш, за какво да посочиш, този човек не прави адекватното нещо. И обикновено с някакви неща свързани с забавление, предполагам, но според мен повечето хора, които са от някаква различна от бялата раса, нали, те знаят много добре кои са и не биха се обидили толкова лесно, според мен. Нали, поне до толкова, доколкото ги познавам. Просто те са много свързани с това, което са и не биха се обидили просто. Със сигурност има и такива, които сигурно се обиждат, обаче като цяло моят опит е, че не се обиждат лесно тия хора. Белите? Не, останалата част. А всъщност белите най-много се обиждат. Те защитават тия, които... Те винаги, белите хора винаги защитават и влизат в една такава позиция на аз знам най-добре, нали, и много обидчиво. Това с обидата всъщност е много его. В смисъл да си обиден означава нещо да ти е наранено егото, защото всички сме едно и реално, ако влезем пак в тия минали животи, в смисъл ние сме били африканци и индийци. Там е тръгнало. Да, и индийци, не знам си какво и всичко, нали, всичко е едно в крайна сметка и това да се обижда някой за такова нещо, в смисъл означава, че прави пак диференция. Прави разлика между аз и ти. А пък за мен няма разлика дали е, примерно, човек чернокож или белокож или жълтокож или каква му е кожата, няма значение. Това е едно цвета на косата ти, цвета на ногтите ти, цвета на очите ти. Едно и също е, разбираш, не всички сме хора в крайна сметка. Да, определено, но реалността в така при масите, при масовката, както се казва, е доста различна. Също има расизъм, има хора, които страдат от расизъм. Да. Когато става въпрос вече за насилие и такива неща, това вече е много сериозна тема. И права и такива, примерно сега дали кой ще избереш на работа да работи за тебе. Сега ще вземеш ли черния, който може би е мързелив и може би не иска да има шеф и може би не иска да слуша, защото това е клишето. И така в Америка, поне като бях, си го има това. В смисъл човек, както и при нас имаме роми. И примерно сега няма винаги да си толкова доверчив на някой ром, нищо, че казваш, че всички сме едно. Защото имаш някакъв вид съзнание, което не те подлъгва
То е там, за да го има това съзнание, и това съзнание работи базирано на някакъв вид минало. Тоест, ти като си видял нещо лошо от някакъв вид хора много пъти, няма да гласуваш доверие, може би, толкова лесно. Ами аз често казвам, просто го нямам този опит и аз съм работила с хора от ромски происход и съм работила и с деца, а пък като бях малка сме печели стипендии заедно и просто съм останала много силно впечатлена от положително, нали, от тях и просто нямам го този опит, пък и гледам да не проектирам страховете си. Всъщност това е едно от нещата, които през това духовно преживяване, което по духовно пробуждане, е всъщност, че може човек да гледа през призмата на любовта или на страха. И през която призма гледа, това ще му се потвърждава постоянно. Това е всъщност великата манифестация или какво да е, рефлексия. Аз предпочитам, честно казвам, да говоря за отражение, отколкото за манифестация, защото за мен манифестирането е да се опитваш да направиш нещо, което да си измислиш и то да го привлечеш и не знам си какво. Докато аз не работя с манифестация, аз работя с отражение. Т.е. вътрешно каквото е, то се отразява директно на външния свят. И затова виждаш толкова, нали, красива среда около мене, защото това ми е вътрешния свят, изразен навънка. И съответно, откъде бях почнала да говоря? Да, и всъщност, страха и любовта. Ако мислиш през призмата на страха и се воден от страх, че еди кой си ще ти направи, еди какво си и такова, или ще срещаш точно такива хора, които ще ти го потвърждават това, или дори хора, които не биха го направили това, просто базирано на твоите страхове, ти би го провокирала в тях. И по този начин, нали, става един цикъл. Докато ако винаги си през призмата на любовта, дори това мисля, че също е научно доказано, че ти ако вярваш в хората, че те ще се държат положително, ти провокираш в тях тяхното високо съзнание и те по-малко биха те прецакали, ако ти вярваш, че няма да те прецакат и им гласуваш доверие. Което е много интересно, според мен. Много ми хареса това, което каза. Аз когато в момента в живота ми, когато медитирах най-много и най-сериозно и за първи път тогава така се потопих в този свят на йога и медитация, ми попадаха така, знаеш, не случайно, нали, с синхронисти, просто попадаха такива книги и такива четива, които ми помагаха точно в правилния момент, точно когато трябва. И имаше в една книга, която пише точно как винаги когато свършваш практиката, да забележиш чакрите си така съзнателно и да с дишане, нали, това е прана яма всъщност, дихателната практика е съзнателно контролиране на енергията прана, не просто дишане. И тогава да свършиш твоята практика винаги в сърцето, защото това може да е най-мистичната чакра. Горните чакри са така по-свързани с интуиции, с някакви по-мистични такива преживявания, свързани с вселенското, но те са така, те правят един по-ветреничев, по-разсеян и по-не толкова тук и сега. И това да завършиш практиката си в сърцето, те прави много добре еквипт за живота ти на физическия свят. Тоест, защото когато дойде някакъв шит, какъвто и да е той, ти можеш много по-лесно да го обичаш, ако си завършил практиката в сърцето. И аз тогава го правих това и ходех, нали, в случай бях в едно много яко място в планината, на Шанвей, федерален затвор, и ходех и не на глас, но на ум казах на всеки така обичам те. И моето преживяване в затвора беше най-прекрасното и магическо, изпълнено с интересни хора и само позитивни преживявания. А човек отстрани си каже, толкова трябва за какво говорите, затвора не е в гадно. И истината е, че имаше хора, които страдаха на това място. Повечето страдаха. Защото не са с близките си, защото са затворени там, чувстват са затворени. Но благодарение на тези медитации, на тия книги, които четях точно тогава, аз успях да съм по-свободен от всякога затворен там. Да, между другото това, аз съм напълно съгласна с теб за сърцето и всъщност как би определил
Земята като една синьо-зелена планета, нали всъщност. И ключа на тази планета, синьо-зелената планета е да си събереш, нали, ние заради това долу имаме 3 чакри, горе имаме 3 чакри, те всичките се събират в сърцето всъщност. И това ни е ключа всъщност към тук да живеем този живот на потока, общо взето. В смисъл да си, ако си отключим сърцето, ще срещаме правилните хора, с които да работим. Нали, човек рядко може да изкара пари сам или примерно да успее сам. Аз не вярвам, аз не вярвам чрез някой. Да, в смисъл винаги някой ти помага, винаги някой те вижда, винаги някой ти подава ръка, винаги някой... Дори клиент, ако подаваш нещо, клиента също е някой. Да, и той ти гласува доверие и това доверие е вътре в сърдечната чакра и така нататък. Да. И всъщност това е, да, за мен това е ключа изцяло и точно това, което ти наричаш, значи човек може да се чувства свободен в затвора или човек да е на свобода и да се чувства в затвор в главата си, нали, да примерно да е на най-свободното място на света. Което за съжаление. Да, и това наистина идва от ума, от сърцето, от всичко, просто начина, по който кой вълк храниш, нали? Да, даже като говориш, викам да кажем тази история. Да, на любовта или страха. Всичко опира любов и страх. Даже една от първите книги, които прочетох аз, тя беше някаква, сега не мога да се сета за какво ставаше въпрос, може би 7-те начина да... Някакви, пак 7 начина за нещо си беше. На този Дипак Чопра? Не, беше на една жена. А 7... 7 Secrets to Success или нещо. Те винаги са 7. Винаги всичко е 7. Нали, имам и 7-те навика на високо ефективните хора и 7-те чакри, пък и не знам всичко е 7. Но тази книга точно за това говореше, че всъщност има главно 2 емоции. Нали? Да, те са хиляди разновидности на това, но или любов, или страх. И всичко може да се доведе до това любов ли е или е страх. И кое те води. Даже в една книга, която не знам защо най-често цитирам, даже именно видео са във Facebook, което гръмна много и стана над 15 000 гледания, защото е по-скандално просто, не е от позитивна гледна точка. Но цитирам Нил Доналд Уолш, който е написал 3 книги. Не, той е написал повече, но тези 1, 2 и 3 с едно и също заглавие са Conversations with God. Аз съм чела, на първата съм чела сам. Добре, в тази книга говорят за това, което ти каза, но малко по-дълбоко влезнаха и много ме изкефи. Казаха, че всъщност дори и страха е породен от любов. Защото реално и той човека там говореше с Господ по някакъв вид медитация и automatic writing, както и да е. И човека го пита, добре, как така любовта поражда страх и такова. Той вика ето най-простият пример. Една жена, която обича детето си, тя ще се страхува за него нещо да му стане. И по този начин от любов се страхува. Тоест и страха произлиза от любов. Има само едно чувство, не са 2. Да. Може и първото разделение, като цвета на живота, как се разделят двата кръга за Весика Пайсис, нали? Може би това е първото проявление, обратно на огледално, както ти използва. Огледалното на любов е страх, но оттам излиза и не, всичко е любов, аз съм съгласна с това. Всичко е какво беше съзнание, енергия, комуникация, всичко е любов. Всичко е всичко. Да, всичко е всичко. Това ми харесва. Реално, за да оцениш светлината, всичко е светлина, ето още една такова. За да оцениш светлината, за да оцениш любовта, за да оцениш положителната гледна точка, ако искаш да наречеш положителна, светлата, красивата, мирната, душевния мир, всичко това. Просто оценката на това нещо, преживяването на това да го цениш и да си благодарен всеки ден за това нещо, няма как да стане без да преминеш през тъмнината, през гадното, през страха, да си преодолееш страховете, да си преодолееш кофти нещата, нали? И тогава просто можеш да гледаш и всеки ден наистина си благодарен за това нещо, че дишаш, че гледаш, че си жив, че преживяваш това нещо. Просто само през разделението можеш да оцениш единството. Абсолютно.
Абсолютно. Той известни думи на този Карл Густав Янг са, че ще ги кажа на английски, защото просто ми е много по-лесно. You cannot get enlightened by bathing yourself in light. You need to dive into the darkness. Да, ма това аз не знам, честно казано, как нали, хората го отричат и защо бягат от тази тъмна. Според мен те... В кой бягат? Ами много хора бягат от Защото собствената си срещам повече тъмнина. съзнателни хора, които осъзнават, че трябва да работят на себе си. И често се използва този език. Работят върху себе си, правят практики нали, вътрешни. Ами според мен това е по някакъв начин човек трябва да я вижда. И това е единственото, което... Защото аз наистина чувствам, че съм достигнала до нещо, в смисъл до източника, така да речем. И това е съзнанието, наистина. И съзнанието най-лесно може да го опишеш с окото, с виждането. Нали? И когато вижда човек, той осветява, съзнанието осветява. И няма нужда от работа, има просто нужда от преживяване и да видиш къде си направил грешката, да видиш къде си извън баланс, къде ти нараняваш себе си, къде ти нараняваш другите. Тия неща просто и хората не могат да кажат извинявай, примерно, не могат. В смисъл, не казвам за всички, разбира се. Говоря, че е много трудно, да, иска да повечето хора, нали, да кажат аз знам. Аз знам как са нещата, аз съм над другите, нали, и така нататък, което с този spiritual bypassing се получава дори в нашото community, нали. Вместо, нали, да си кажем, направих тъпотията, нали, изказах се грубо. Трябва да си на лекота това да се казва. Да, и това трябва да е нещо нормално, да правим грешки, правим тъпоти, нараняваме се, очевидно не сме ангели, не сме най-висшите същества, нали, хора сме, тук сме дошли да сме хора, може на някакви други алтернативни изменения да сме всякакви, ама тук и сега сме хора и е хубаво да си го признаваме това, че сме хора и най-човешкото нещо е да се греши. Най-човешкото нещо. И да осъждаш човек за грешките му, това е... И най-високо вибрационно нещо, което може да направи пък човек е да прости. Да. И това улекотява автоматично и тебе, всичко и други улекотява. ситуации Това по цялата вселена. Да, а ние сме тук за тази вселена да правим хубави и добри неща. Обаче, както ти кажеш, има доста хора, които им е трудно да прощават. Но... Аз мисля, че те не знаят какво е да простиш. Да простиш всъщност какво е да допуснеш любовта към някого въпреки грешките му, въпреки това, че те е наранил и така нататък. Някакъв вид даване на енергия, защото пак в Neil Donald Walsh се говореше за това. Много хубаво, пак с езика, както споменахме по-рано. Едното е people live forgetting, защото са забравили откъде тръгват. Те живеят forgetting, т.е. ти живееш да взимаш нещо. Да получиш, да вземеш. И обратното на това е forgiving. Да. Живееш forgiving. Колко хубаво, да. И е така в думата сложно. Тези книги са доста велики, аз често говоря за тях. Има няколко книги, които са ме фундаментално обогатили и променили. И това са Neil Donald Walsh, тези три книги, Екхарт Толл, двете му книги, които са New Earth и Power of Now. Да. И третата вече, която е така малко по-високо ниво, по-дълбока, по-забъркана и по-трудна за разбиране, не я препоръчвам за начало, е Course in Miracles на Хелен Шутман, която е абсолютно цялата книга Automatic Writing, буквално Jesus си говори. Да, и са думите на Jesus. И не се спомена името Jesus никъде, но просто през книгата, като четеш и настръхваш, и там има някакви брутални неща. При мен двете книги са на един и същи човек, които наистина бяха много трансформативни. Има много книги, които съм прочела. Да, сигурно не са единствените. Но тези двете, едната се казва The Surrender Experiment, на Майкъл Сингър се казва. Да. Чел съм до него. Да, не тази книга. Другата, тя също е много известна, Untethered Soul. Да, ето това, защото той не е същата книга реално, но едното е през призмата на историята му, а другата са принципите на какво той е правил, за да
преживее тази Аз история. съм чела на Тетър Сол, която Да. е принципите, предполагам. Да, това е принципите, а Тя другата беше е малко автобиография. И просто аз, когато приложих тази книга в живота си, да се пусна на течението и просто да разбера, че има някакви висши сили, които се грижат за мен и е дори едното цяло, нали? Дори това, че ние хората сме един жив организъм като мравките, нали? Да. И ще се появи правилният човек, за да ти помогне, за да ти подаде ръка, за да ти е клиент, за да ти е шеф, за да ти каквото и да е, нали? Каквото ти трябва. И когато започнах да мисля по този начин и да го чувствам наистина и да го вярвам, целият ми свят се завъртя. И примерно ето тук, където живея, този апартамент е изцяло базирано на Surrender експеримент. Аз просто се оставих, исках да съм на тотално различно място, бях си харесала една малка кутийка, бях си казала, аз съм супер изолирана от света, искам да съм си там. И всъщност те ми отказаха там няколко пъти да живея, въпреки че щяхме да подписваме договор. И аз казах, добре, сега какво съм научила от цялото си пътуване? Да не се, защото аз трябваше да почвам работа и така нататък, хиляда неща. Казах, добре, сега няма да се паникьосвам, доверявам се на Бог, че това е, където и да отида, ще е най-доброто място, където ще ме заведат. И попаднах тук 2 часа по-късно, след като го казах, тук подписвах договор за този апартамент и тук срещнах една много близка приятелка, която ми беше съквартирантка. След това направих фотостудио, след това... Изобщо този апартамент завъртя живота ми по едни невероятни начини, които нямаше как да стане в друг апартамент. Тук имам достъп до всякакъв градски транспорт, аз нямам кола. Лежах тук на легло, за да медитирам всеки ден, защото аз не можех да хода, защото нямах мускули. Защото цял живот, нали, не съм спортувала и съответно в един момент мускулатурата ми тотално се е скапала, защото аз бях просто преживявах някакви неща и аз ако не бях всъщност в центъра на София да медитирам през това време и да ходя, нали, на различни видове лечители, на фитнес, на такова всичко да ми е много близо, аз нямаше да оцелея вероятно. В смисъл, това нали, да отидеш в планината да медитираш, това беше някаква мечта всъщност. Но се оказа, че аз трябва да съм по средата на всичко, за да мога да се оправя, да мога да си поръчвам храна, когато не мога да ставам да хода. И тук да седа и да медитирам и да си лекувам проблемите чрез медитация. И също беше много шантало цялото нещо. В смисъл, аз честно казано още не мога да го опиша, не мога да го осмисля напълно. Вече го разказвам много по-спокойно. Обаче реално това, което искам да направя е да уча психология и магистратура да карам и така нататък, и защо да отида малко по-научно, за да мога да опиша с много Да, в смисъл с много да намериш речник за... Да намеря речника, как да опиша моето преживяване, защото то е чудо. В смисъл това, което на мен ми се случи. И те хората го виждат, в смисъл те ми казват, Оля, ти изглеждаш тотално различно, нали? Ти не приличаш на себе си от преди 2 години, нали? Ти изглеждаш като тотално различен човек. И да, много е интересно цялото нещо. Просто и всичко беше през ума, нали? Когато си разреша нещо в ума, някаква парадигма, нещо, някакво подсъзнателно такова и веднага ми се отпушва и примерно 2-3 седмици някакъв здравословен проблем ми се разрешава. И ми свързано е тялото с енергийното тяло. Психосоматика. Те са 5 тела всъщност. Да. Сега няма да ги изброявам, но са 5 тела според Аюрведа. Сигурно така. Аз съм чел доста такива книги за, как се казва, Astral Projection, нали, смисъл за излизане от тялото. Да. И там се говори за тия неща, но различни книги, различни брои и такива неща. Но идеята, която бих искал да споделя, сега защото се сещам, е това, че този свят, който виждаме и изпитваме на физическия свят, всъщност е създаден от по-високите нива. От по-високите нива надолу се слиза в по-ниското и по този начин е този триизмерен свят създаден. Някакси, защото много хора нямат този поглед на нещата. Примерно си представят, че е едно рая отгоре, или има ад отдолу или нещо този сорт. А всичко е някакси вътре в нас и през нас. Но това измерение, в което можем да докоснем, да пипнем, да усетим, всъщност е създадено от много висши същества, с много труд.
и за всяка една молекула и атом, който вибрира, има същество, което се грижи за това нещо. И трябва да го оценяваме. И това според мен е най-големият дар, е да се събудиш до така степен да разбереш това и да го усетиш. Не само сега да го чуеш, защото много хора сега ще го чуят, ще го гледат, но това така някакси да ти дойде само да го усетиш. Този път ние, реално, аз това също съм го научила, ти не можеш да накараш някого да научи нещо или да го изпита. Човек трябва да поиска да го направи, нали, нещо и да го разбере, да си отвори ума, съзнанието, всичко, нали, възприятията изобщо да си отвори към други измерения и реалности, нали, от тази, която има, за да може да стане. Ти не можеш да набиеш канчето на някой. Просто това е абсолютно... Първо, това е насилие. Да, и води до хабена енергия от наша страна. Да, и води до карма, честно казано, защото това да си много духовен и да набиваш канчето на друг човек, това е просто това е вид форма на контрол. И ставаш само като тия християните, където да. са ходили, са колели, са бесили. И просто смисъл, човек като е в баланса си, хората идват при него да се учат, ако има такъв архетип, нали, на учител или на лечител, ако си лечител, идват при тебе да се лекуват, нали, и това идва от препоръки, от самата ти вибрация привлича това нещо, което имаш нужда. Няма нужда ти да ходиш при някой да му набиваш канчето. Просто това е абсолютно не. И то го казвам от личен опит, за съжаление. Аз през грешките най-вече съм се учила и нали, чакай да му помогна на този човек, нали? Ама вече не е смисъл. Помощ, непоисканото добро не е добро. Трудно е, когато са роднини. Защото сега при малко брат си се опита така малко да му... Трудно е. Не ми се случва също. Не ми се случва с моите родители. Те са изключително несъзнателни. И са готини хора, но супер несъзнателни и се опитвам да ги накарам да бъдат по-съзнателни. Някой път така малко по-настъпателно. Да ги накарам. Да. Не знам, трудно е. С любов само може да стане. Аз искам и се така. Разбирам те напълно и на мен не ми е лесно, но само единствено когато има желание за спокоен диалог и да не се тригърваш. Все едно трябва да си излекуваш собствените тригъри, да нямаш очаквания към тях и такива неща, което е път, нали, смисъл. Да, не мога да кажа, че съм перфектен и имам да чиста суперено. Ми е трудно да устоя на това да им кажа как са нещата, с цел помощ. Не, с цяло любов е. Защото ето на тебе те е грижа за тях, искаш да ги защитиш, нали, да ги спасиш. Обаче, човек трябва да приеме, според мен лично, че не е дошъл да спасява никого, освен себе си, и оттам нататък вече само чрез пример. Тоест ти ако си много успешен в живота, ако видят, нали, родителите, че се справяш по някакви начини, че светиш едва ли не, че ти се случват нещата и то по твоя начин, те тогава са много по-отворени, отколкото да отиваш и да им обясняваш, пък ти ще имаш повече енергия да ги действаш нещата, вместо да ходиш да ги променяш тях. Те сами ще се променят в някакъв момент. И аз всъщност чрез вътрешната си работа имах много повече постижения, защото, нали, почнах по-спокойно да говоря, по-такова и смисъл имаше някакъв ефект, нали, това нещо, което между другото брат ми забеляза и го признава и изобщо тегъв процес е със семейството, особено в България. Тук според мен една от така по-предизвикателните среди на тази планета. Специално в това отношение, тук, нали, как се карат всички за имоти, за какво ли не се карат, всеки знае най-добре как седат нещата, всеки обича да контролира, но това е защото имаме много жестока травма от миналото и просто това се манифестира в момента под тези начини и се чувстваме застрашени и така нататък. Дънов казва, че чакат на опашка в астрала да се родят българи. И че е доста престижно
място. От така гледна точка. Ами той на планетата съм чувала, че е така, нали, че чакат на опашка, ама в смисъл, аз гледам да не, опитвам се поне, нали, да не навлизам в такива, че българите сме много специални, въпреки че, нали, наистина го чувствам като българка, нали, сега не мога да кажа, че не чувствам, че има нещо специално. Доста е трудно да не навлезеш. Да. Българин е това, българин е това, българин е първият такова. Да, ма я пита един македонец, го питаш коя е най-специалната или сърбина, нали, да го питаш, те същите неща ще ти кажат. Да. Сега тук имаме някакви много готини, нали, факти, които другите държави не могат да се похвалят за същите факти, нали, за розата, дамасцената, която е най-високата вибрация уж според духовните среди, че нали, тук имаме толкова минерални извори, което не е случайно. Да, от природна гледна точка аз лично на това се радвам. Наблюдавам, че наистина за такъв малък мащаб на държава имаме толкова много неща. Имаме и море, имаме и високи върхове. И полета, и почва, която дава, всичко имаме, да. И за мен най-готиното на българите е, че те, това скоро го чух и то между другото от твоя приятел, който ми спомена преди малко, Христо, той каза, ами тук ние смесваме всички практики. Отиваш на темаскал, после на еласка, после на дихателни практики и такива неща. И това мене ме кефи, че България всъщност наистина е по средата на всичко. Има някакво изобилие. Да, изобилие има, да. Аз сега живях в Норвегия година и половина и там нямаше нито един темаскал. Аз направих. Защото просто нямаше. И аз реших, че тия норвежци трябва да изпитат това нещо. И намерих човек с имот, намерих всичко, намерих си огня, намерих някакви фейсбук групи и го направих. И го правих някъде 5-6 пъти имах ложа. А тук се бият кой по-напред. Ами тук тук е много. Това е всъщност. Ние имаме изобилие от всичко и сега в това пробуждане масово всъщност имаме изобилие на духовни практики, защото наистина ти може да отидеш на гунг терапия, на гунг баня и след това да отидеш на дишане и след това да отидеш на всичките видове, после нали, от Амазония да влезеш в Индия, в Тибет, в където искаш, нали, мога да се пренесеш тук в България, което според мен е много рядко срещано и в София специално има толкова много студия, с толкова много различни практики, просто мога да изпиташ 100 измерения или повече дори. Да, и повечето хора са пътували по цял свят, научили нещо, изпитали, минали през храна неща. Виж, ти идваш от Америка, аз идвам от Америка, знаем някакви неща ценни, искаме да ги предадем, затова сега купуваме камери и сядаме да говорим, за да може хората да чуят за тия неща. Мотивирани сме от това, че живота ни е богат на преживявания и има още толкова много такива като нас. Да. И това е яко и не е като на competition такова. Не, аз това много искам да повече хора да го достигнем до това, че не е competition. Това сравнение, което се случва, кой знае най-добре, кой носи истината. Всички носим истината. Исус и Мухамед носят истината. Не са богове. Точно, защо последователите им? Да. И всички, Конфюшъс и всеки. Ама защо така има това объркване? Аз често говоря за това, че носителя на информацията, оригинално, който е месаята, независимо на кой народ, после има някакво такова много различно съобщението от оригинално от месаята, от който е дадено, много така през годините се изменя в последователите. Което е едно от нещата, които така не мога да кажа, че много ме натъжават, но определено е нещо, което бих искал да направят действия, които да могат да направят тези хора по-съзнателни. И християните са забравили да бъдат Христос, буддистите са забравили да бъдат Буда и така нататък. И това иска да кажа като цяло. Ами да, то може един човек да е много чист проводник на едно съобщение, но след това просто през призмата на това много ми е любимо концепцията в хиндуизма за covered soul, покритата душа. Душата е покрита от много слоеве, страхове, лъст, как е на български сега? Някакво
жажда за желание. Да, удоволствие, желание, нали, за... сексуално желание. Не само за сексуално желание, за удоволствието, нали, да сме тръгнати по това. И те са, нали, на всяка чакра всъщност имаш един слой, който те Точно, покрива. да. Даже някой път аз съм срещала, нали, в моето пътуване, че в една чакра живеят много повече неща, нали, не е само един блокаж, те са много блокажи, те има един мини блокажчета, има един голям блокаж. И всичките тия неща те покриват всъщност и това е все едно да гледаш през мъгла. Тоест ти имаш една светлина там, която ти свети, обаче ти имаш една мъгла и ти не можеш да разбереш. И след това, като го предадеш това съобщение, ти ще кажеш, ми видях една светлина, ама от фар ли беше, от кола ли беше, от слънцето ли беше, никой не може да ти каже. Рефлексия ли беше. Да, какво беше това, нали, светкавица от фотоапарат ли е, нали? Всеки може след това да си го интерпретира както си иска след това и това е част от, според мен, интересното всъщност, че аз наистина вярвам, че нещата се случват точно както трябва да се случват и няма нищо, което да не е така, както трябва да е. Всичко е една игра, страданието, всичките тия неща, просто всичко е една игра и ние сме тук да се забавляваме, дори единственото, което може би трябва да научим е да се усмихваме на цялото преживяване, на тъмнината, на светлината, просто да усмихваме, дишаме и всичко е едно. Това е най-важното. Имаше едно такова меме, едно детенце, както му мачка главата един бутуш и в следващата снимка също се вижда малко по-далече и детенцето си е сложил ръката в бутуша и се смее. Реално, това е истината. Това е едно от най-силните мемета, които съм виждал, защото точно това е. Ние си го правиме и като се събудиш и видиш, че всъщност ти си го правиш и то спира филм. Просто спира. И забравяш, после пак се сещаш, забравяш, после се сещаш и всеки път се сещаш по-стабилно. Някакси така го виждам аз. Да. Не, кажи. Нищо, аз чувствам, че доста минахме през много теми, винаги стигаме до някакви едни и същи заключения. Ми беше много приятно просто и много се радвам, че го направихме това нещо и да много видят повече хора. Да, ще бъде. Споделяйте. Да, лайквайте, сабскрайбвайте. Всичко така. Много ти благодаря, че прие поканата. И аз ти благодаря за поканата. И че гостувам в твоя дом. И да, благодаря ти.